следва. Приготви се за титаничен екшен и забавления с малки титани в готовност. Омнитриксът на Бен трансформира всички в извънземни, а Хекс иска да завладее света чрез контрол на мисълта. Но генератор Рекс и помощникът му маймунката Бобо ще оправят тази бъркотия. Бен Ген Тен. Скоро по Cartoon Network. Какво е това? Той е невероятно мощен! Ние трябва да ги защитим! Кавик наистина е замесен! Има невероятна сила! Това се получава при сливане с златен Бакуган. Те ги победиха с един удар! Магнус! Бакуган битка! Бакуган Armored Alliance. Всеки ден от 20:25 по Cartoon Network. Той е невероятен, както и светът му. Невероятният свят на Гъмбол следва. В света на клиновете не всички супергерои са равни. Може не винаги да се държат като герой. Но заедно са непобедими. Нови епизоди на Малки титани в готовност. Утре от 15:55 по Cartoon Network. Уикендът. Да се настаним удобно. Тъп. Време е за любимите ти хобита. Ура, чистене! Ура. Добре, но ние имаме и други идеи. Например, отпускаща разходка. Не искам да ура! Караоке парти с сладолет и пица. Без клоуни. Или голям маратон с любимите ти поредици. Уикенд маратони. Утре от 14 часа, само по Cartoon Network. Този път е време за мистерии с Скуби и бандата. Остани с нас за още забавление с Гъмбол и Дарвин в невероятния свят на Гъмбол. Момчета, затегнете коланите. Бум-бум-бум. О, да! Задава се огромна момичешка сила. Има по-важни истории от тези за Супермен. О, я! О, я! Супер Гърл! Всяка една от тях си има своя специална сила. А с подкрепата на своите екипи няма сила, която да ги спре. Но дали наистина знаеш всичко за тях? Супергероини в действие. Утре от 14:55 по Cartoon Network. Познаваш Гъмбол и Дарвин, най-добрите приятели на Земята. А сега се приготви, имай търпение! Търпение! О, да се запознаеш с Елият и Мо, най-добрите приятели в космоса. Елият от Земята започва скоро по Cartoon Network. Няма да чакаш повече! Уикенд маратони продължават сега! Искаш още забавни приключения? Тогава остани с нас и Малки титани в готовност! Добре, ето какво става. Омнитриксът на Бен трансформира всички в извънземни. Всички познавате Хекс. Сега иска да завладее света чрез контрол на мисълта. Не се тревожи, защото новите извънземни на Бен, генератор Рекс и помощникът му маймунката Бобо, ще оправят тази бъркотия. Бен Ген Тен. В събота от 11 часа по Cartoon Network. Това е Магу. Изследовател с чудесно въображение. А това е кучето му, господин Котарак. Да, куче, което звучи като котка. Така, следващият. Това е Фис. Хамстер с огромни амбиции и неговият подчинен Мазнев. Добре дошли в квартала, където всеки ден е ново приключение. Господин Магу, всеки ден от 17 часа по Cartoon Network. Най-накрая!
За още епизоди на Господин Магу, гледай Бумеранг. Дали на щурите леминги някога ще им писне да правят номера на гризи? Гризи и лемингите следва! Вече са замислили и следващите пакости. Остани с нас за поредния епизод на Гризи и лемингите. Това беше всичко от Гризи и щурите малки леминги по Cartoon Network. Гледай още от щурите приключения на Гризи и лемингите по Бумеранг. Вземи си нещата и тръгвай на приключение с Крейг край реката. Следва! Очаквате разгорещени битки и нови епизоди! Бакуган Батъл Планет следва!